И здравейте хора, отиваме пак на Златица. Ще снимаме част 2 от предишното клипче, което беше на Златица. Както виждате, в момента се раздаваме с някакво пасякото ауди. Значи, едното върви много брутално. Телефона за път пада, ето го Ерик. И този път вече дори си имаме личен шофьор, който ще ме извозва. Здрасти! Така че... Така че ще се видим на Златица. Но първо ще се гледа малко каране. Батерия, йок. Добре, що не виждам. И по екрана, и по... Тук отзад се боря да не се лепа отляво и отдясно на джамовете. 90. Живо ли си отсада? Да, питай ми краката, живи ли си? Ой. Здрасти! Сега ще ги карам, т.е. те. Сега идем отзад. И аз ще слизам долу да ги чакам. И да, чай да намаля, че нищо не чам. Такова. Сега ще се пускат те и аз ще ги чакам долу и после ще да... Много ненужна информация, но да. Гледката е един път. И тази гледка също един път. Здрасти! Пак съм аз. Дай да си намаля. Пак съм аз, отивам ги взема. Не, че знам откъде трябва да ги взема, но трябва да... Просто знам, че трябва да ги взема. Майко, тя обратни фака ни завой, не мога да си гърча ръката толкова, бе! Ще бива майката и се разминах към 5 коли и всички ме изгледаха странно. Имаше един камион по средата на пътя и се еба майката. Я гледайте как се влиза в завой. Опа! Така, това няма. Това ще го изрежеш, Ерик, защото съм 100% сигурен, че изглеждам по възможно най-отвратителния начин на света. Да, я гледай, кола, бръм-бръм и качао! Къде е факаната права да упа на калинката, бе, мамка ми? Уе! Ей тука, гледай сега. Опа! Гледай тука какво става. Гледаш ли? Ой! Завой! Умантинелът! Здравейте хора, аз ще снимам, защото го против колата. Общо взето спука гума горе на черния път. Заби ми се някакво огромно желязо в гумата и почва, в смисъл, дърпах ги нагоре, нали? Те се бях хванали отзад. И аз ги дърпах нагоре и по едно време те ми вика: Кики, изпри гумата. И гледам, врата гумата е до джантата долу. И сега сменяме гума. Тръгни за нас. Как спира? Значи в момента сме на Тетевен, защото на Златица не ни хареса и решихме да ходим на Тетевен. И сега ще правя аз време. Искам да видя какво време ще направя. Нищо не знам какво време се направя на състезанието, но все пак искам пак да видя. Както и Тео ще прави време. И така. И сега чакаме да скатерим догоре. Къде беше тази дупка, бе? Къде беше тази дупка? Трябва да спре да дава... Трябва да спре да дава газ, да мога да го изключа, човек. Мани, ще го изтрия. Старт!
Да, да. Добре. Не съм на ниска предавка, стой. Бати си най-тежката отговор. Добре, какво? Стой. Аре, послушай, Не. Кики, като трябва да пускаш, ти кажа давай, чули? Да кажа какво? Старт ще каже. Когато тръгне, ти казвам старт и ти пускаш това, чули? Добре. На 3 тръгвам. 1, 2, 3. Старт!